Когато един мъж тръгва по пътя, нали, с запознанства, съблазняване, с всичко това, той реално трябва да се развие. Той, на мъжът път е винаги в това той да се развива себе си като качество, като характер, като акъл, като пари. Нали, всички тези 5 нива на властта, за които днес, между другото, ще говорим за всяко едно от тях. А за жената, в повечето случаи, тя трябва да не развали своята стойност. Самия факт, че се раждат жени, вече в нашите мъжки очи им дава сериозно голяма стойност и от нея вече зависи дали ще я приумножи или ще я изхвърля на буклука. Като цяло, цялата игра, цялото нещо за женско съблазняване трябва да разберем, че женска природа е такава, че жените са привлечени от доминантен мъж. Тоест мъжът, който е по-силен от другите мъже. Това е нормално, това е женска природа. Съответно, има 5 нива на доминация, всяко от което е много, много важно. И ако имаш поне средни нива в 4, едно много силно развито, много жени ще те искат, ще те харесат и сами ще те търсят и ще се запознават с теб. Така, тези нива са следните. Първо, най-важно ниво в модерното време е твоите социални връзки и твоята способност да създаваш социални контакти. Забавно е, нали, че ние очакваме, че това ще са пари или това ще е твоето физическа външност, което, нали, за някои жени е така. Но за малко по, да кажем, 23-24 плюс годишни жени е от огромно значение дали твоите социални интеракции, дали твоето умение да общуваш с хората, да се харесваш на хората, дали твоите навици на комуникация са на добро ниво. Това, нали, ако броим, че мъжът не изглежда като един бездомен, защото тогава няма значение колко добър си в тези умения, ако ти, нали, просто не изглеждаш дори поне средно. Имал съм интервю с един човек, който обаче няма да качвам, защото не го харесах, който е буквално мъж на 40 плюс години и който е имал много красиви гаджета, 25 годишни, само защото той е бил в обкръжение на хора, които го харесват и тъй като тя е отчитала това, че тези хора му се кефят и му се радват и той е бил на по-лидерска позиция сред тях, това автоматично я привлече. А той е нисък, слаб, няма физическо тяло, но просто има някакви си пари и имаше много голяма социален кредит на доверие в тази конкретна компания. Така че когато говорим за, нали, съблазняване, за връзки, за запознанства, първото нещо, което гледаме от тази система на сила, което един мъж трябва да развива, е това хората да те харесват, да те уважават, да ти се кефят и така нататък. И ти да умееш да общуваш и да допринасяш мисълта си по правилен начин. Така, това е първото. Второто нещо е естествено физическа сила, защото никоя жена няма да бъде привлечена от мъж, който един вятър ще задуха и той ще падне, нали, разбирате. Съответно, ако не тренираш и изобщо после се чудиш, нали, как така жените не ме искат, как така не ми пускат или как така трябва да плащам, твоята физическа привлекателност пак е супер важна. Кой ще ти иска, ако ти си един скелет? Нали, мъж трябва да бъде физически силен, иначе просто несериозно. Съответно, има начин, по който ти можеш да градиш мускули по-бързо с минимални усилия. Аз всъщност вече съм го описал даже на български език в сайта, който можете да видите тук. Ще кажа накратко. Има един човек, който е съперник на Арнолд Шварценегер. Ние всички знаем, нали, Арнолд Шварценегер много известен, бил е толкова много пъти шампион по фитнес бодибилдинг, и обаче човек е генетичен фрик. Той тренираше всеки ден по 2 пъти, поне през ден много яки тренировки. Нали, нормални хора няма да издържат това темпо и те не успяват да се възстановяват и няма да стане. И неговият конкурент не е бил толкова генетично надарен и всъщност е направил точно обратното. Той е подходил по-умен начин към тренировките и е намерил система, с която той може да има много силен мускулен ръст,
обаче с 20-30 минутни тренировки веднъж на 3-4 дни. Така, Майк Менсър, можете да го проверите в Google, брутален мъжага е и, както казах, измислил нов начин на трениране, който е доста ефективен. Цаката е следната. Ако правиш тренировка с няколко сета, нали, когато, например, тренираме бицепс, тренираме бицепс, нали, искаме той да изглежда колкото може и си мислим, че колкото повече тренираме, толкова по-добре. Въпросът е, че, например, когато тренираш един сет на 100%, после, нали, идва период за възстановяване, който ти трябва да се възстановиш. Обаче ние си почиваме малко и си опитваме да направим втори сет. И втори сет реално ни дава към 30% ръст на мускула, но ни дава 100% още отгоре възстановяване. И си получава, че това да правиш втори сет, всъщност ти ще си на загуба. Ще ти трябва двойно време да си възстановиш, а разликата в ръст ще е само 30%. Няма да е 100%, ще е 30%. Тоест ти буквално ще си назад. Съответно, неговата система е следната. Една-две групи мускули на тренировка, максимална тренировка 20-30 минути. Това е, ти дори няма да си изморен след тази тренировка. Като този мускул, който тренираш, ти го тренираш до дупка за един сет. Например, как го правя аз? Когато тренирам бицепс, 20 кг, максимално, вече като не мога да си вдигна ръцете буквално, почвам не да ги вдигам, да ги спускам, ако мога. Когато вече това не мога, намалявам теглото към 15 кг, продължавам същото. После до 10 кг продължавам същото и след 10 кг вече спирам. Това е един сет, където просто, нали, намалявам с тегло, за да убия максимално този мускул за този един сет. Това активира тялото, казва, ти нямаш достатъчно сила, в тази насока трябва да растеш още. И при това ти не си убиваш толкова с няколко сета, с няколко различни упражнения. И се получава така, че моята тренировка е няма 20-30 минути. Аз дори не ходя на фитнес, имам фитнес тук. Можете даже да го видите. Имам цял домашен фитнес с всичките неща. Точно защото аз не виждам смисъл, ако тренираш 20-30 минути, да ходиш на фитнес и докато се привлечеш, докато отидеш, то цялото време, нали, не се струва просто. И ти, когато си на фитнеса, ти не се чувстваш комфортно да тренираш толкова малко. Нали, разбирате, когато си на фитнеса, ти отиваш и ти си сред хората и те всеки блъска зуби яко и ти искаш и ти, нали, да не си поназад, да не изглеждаш слаб. Ако направиш само един път по този начин, по неговата система, само един сет, правиш ти 5-минутна почивка между сетовете, за да си напълно възстановен, защото, нали, тук ти трябва да си колкото може по-здрав и по-отпочинал. И съответно ти правиш един сет максимално за една група, после правиш един сет максимално за съвсем друга група мускули и ти си готов. Така че това е системата, точно така, максимална тяга, а след това намаляваш теглото и продължаваш сета. Намаляваш теглото и продължаваш сета, т.е. искаш твоя мускул да е напълно изтощен от всякъде, но за един път. И като цяло това е. Единствено правете загрявка, защото, за съжаление, без загрявка стават травми. Тази система ти позволява да растеш максимално бързо като мускулна ръст и, нали, просто си прави почивка не няколко дни. Тази група мускули, които тренираш, ти правиш почивка поне 10 дни най-малко, преди да я тренираш конкретно тази група мускули отново. Това е. Всичко подробно описано в сайта greenglass.eu на български език вече има описана цялата схема. Така, продължаваме напред. Второто нещо, което трябва да умее един мъж. Някаква самоотбрана да умеем, да боксираме все нещо да умеем, поне да ударим здраво и да знаем, че го можем. Защото много често имам даже клиенти, момчета, които ми се записват за консултации и човека казва, страх ме да излизам по дискотеки и да си запознам с хората. А как няма да те е страх, когато ти си чувстваш слаб? Ти не си чувстваш тялото, нали, не тренираш, разбираш, че ако има някаква конфронтация, други мъже могат да ти пребият и съответно, нали, няма как да имаш висок тестостерон и да се чувстваш комфортно, просто да излизаш в социални интеракции, ако ти не си знаеш силата. Така че второто нещо,
Точно за това, между другото, жените толкова обичат мъже, които са някакви там боксьори, бойци, нали? Защото те първо, че имат сила, второ имат излъчване на тази животинска сила, а това е привлекателно. Третото нещо, всеки мъж трябва да си има пари. Няма как. И няма как някоя жена да те харесва, ако си льошлю, който не може хич нищо да печели. Естествено, нали, някои жени и такива харесват, които просто, нали, той има много добра външност, но тя няма да го иска за сериозна връзка, защото в един момент, като няма пари, като почнат едни проблеми, кой какво ще изхранва, ще плаща сметките, тя ще го зареже. За съжаление няма как. Твоите ресурси и това какво можеш като мъж и като потенциал са невероятно важни. И това е важно даже в животински свят, подявали се, камо ли в нашето модерно време с хората. Интересни неща, които доста мъже обаче пропускат в своето развитие. Нали, всички разбираме пари, физическа сила, до някъде връзки с други хора, но много мъже пропускат едно много важно е интелектуална доминация. Тоест, ако си помислим, жените по принцип социално са много по-умни от мъжете, защото имат много по-голям опит в социализиране и в общуване с срещуположен пол. Нали всеки разбира, че една жена има много повече мъже, отколкото един мъж има жени. Нали така? Съответно, мъжете, които не си правят труда да учат психология, да разбират женска природа, да разбират истории на чужди манипулации и така нататък, представете си следното. Твоята половинка, това се отнася за двата пола, твоя бъдещ брак, това ще е все едно бой с боксер след 10 години. Тоест, след 10 години някой ти казва, сега си на 15, например, като станеш на 25-30, ще си намериш, ще имаш бой с Майк Тайсон или с някой супер силен боксер, който тренира да те прибие. И съответно имаш избор, дали да тренираш за да спечелиш тази игра, да спечелиш този бой, или да си стоиш и да си викаш аз просто ще си живея живота и ще тренирам в последния момент, нали? Когато вече преди бой или по време на бой ще слушам съвети от някой. Няма да стане. Не може да очакваш да имаш някакъв успех, ако ти не правиш труд. Да разбираш женска природа, да разбираш как да работиш с нея. Защото има една приказка. Или можеш да обичаш жените, или можеш да ги разбираш. Защото в един момент, когато магията вече я няма пред твоите очи, ти ставаш малко понебателен, но пък не могат да ти манипулират чак толкова лесно и те уважават много по-силно. А за една връзка, ако жена не те уважава, ти няма да имаш връзка. Да, виждам коментар, може да си много красив, да имаш красиво тяло, но да си пълен кретен. И между другото, жените, които общуват с такъв мъж, те много се натъжават от това, че е кретен, но дори понякога не спят с него, защото не искат проблеми. Те много се страхуват от това да няма проблем, ако тя ти пусне. Точно така, червено хапче, Hard Edition. Това ми е канала. Така е. Благодаря. Радвам се, че така го възприемате. Така. Съответно, моят канал тук, сайта, където е Green Glassville, там ще има тайна социална мрежа и там ще има тайни видеа, които ще записвам само за избрания кръг хора, точно с идеята доминантност интелектуална да пораства и съответно и социалните връзки сред хората, които са с еднакъв начин на мислене, също да се развиват. Така че ако искате, скоро до 10 дни ще има там вече цялата система. Вече създадох нещо като Facebook там вътре, просто в момента е затворен. Вчера го преведох на български език и съответно сега остава само да направя системата на абониране на български и ще сме готови. Така, не секса привлича, а нежното отношение. И да, и не. Естествено, че жената иска мъж, който да може да се погрижи за нея, така че нежно отношение до една степен е важно. Но ако е само нежно отношение без нищо друго, това отвръщава. За съжаление. Така, още едно нещо, което да покаже тебе като интелектуален и много готин доминантен мъж, е това да си експерт поне в една сфера. Поне в една. Тоест мъж, който не е експертен поне в нещо,
Той не е мъж, той е дете. Нека бъдем честни. Ако един мъж на 30 години плюс не е експерт, поне в нещо, ако щеш в това да сменя електронни уреди да ги оправя, но поне в нещо да е експерт, това е просто несериозно. Всяка жена иска до себе си мъж, който нали, да е достатъчно силен. Ако ти не можеш да покажеш, че си в нещо по-добро от нея и знаеш нещо повече от нея, тя ще ти чувства все едно си дете или тинейджър. И една от причините, по която изобщо създавам това нещо, искам да направим своята социална мрежа такава тайна, е последния път на доминация. Това е информационна доминация. Хората, които притежават информация, което нали, нямат други хора, те получават повече власт, не защото са по-умни или защото са по-силни или по-богати, а просто защото знаят неща по-рано от другите. И е супер важно да създаваме връзки с хора, които да ни дават тази информация. Да ни дават информация, която не знаят другите хора. Така, на добро и уважение никога не можеш да се наситиш, това сигурно жена пише, нали така? Защото познавам много жени, които си имат прекрасно гадже, което е много добро и уважително и те му изневеряват. Не е ли така? Колко много истории има, където човека се държи добре и уважително към него, ти почваш да го малтретираш, да му се качваш на главата, да му изневеряваш или да се чувстваш, че той не е достатъчно мъжествен. Жени на 35 плюс, естествено, че се държат малко по-спокойно, защото те вече искат сигурност. Но жени на 20 плюс, много често, ако момчето е просто добро и просто уважително, но няма други силни мъжки качества, като характер, като акъл, като умението да каже не, тя няма да оценява неговата доброта, а просто ще го ползва.
Не сме си взели от живота, но сме щастливи с партньора. Това е най-големия проблем в нашето модерно време, между другото, точно това усещане, че не сме взели достатъчно от живота. Но въпросът е, ако видим пирамидата на Маслоу, нали, пирамидата на Маслоу, която ни показва, че първо трябва да са задоволени физически потребности, като храна, къде да спим, нали, в безопасност. След това вече почваме да искаме признание от други хора и след това вече почваме да търсим кои сме нас. Съответно, ако вие сте в живота, но се усещате, че, нали, нещо не сте взели достатъчно, трябва просто да се насочите към тази пирамида и да помислите дали мога да създам някаква цел в живота, някакво хобби, някаква идея, която искам да вкарам, нали, да допринеса на света и да получа добра обратна връзка от света. Ако го направиш това нещо, ти ще се чувстваш по-задоволен в твоя живот, защото ти тогава ще имаш буквално цел. И ако твой партньор те подкрепя и ти помага това да я постигаш, дори да сте с 10 годишен брак, вие ще се чувствате много по-близки, отколкото ако просто сте погълнати от това да гледате чужди инстаграми и, нали, да се чудите какво да правите. Но това е ако накратко. Нали, разбираш, всяка ситуация е индивидуално и ние трябва да обсъждаме кой човек, какви качества има, какво е добър, на къде може да се насочи, дали изобщо да се насочва или просто да си вземе някоя градинка и да си просто майстори нещо там. Но тук вече всеки си решава. Това вече е философия като цяло. Какво да правим с жени, които само си пишат с теб безумно много време? О, Калаян, това е страхотен въпрос, който аз даже и го имам вече отговорен в TikTok канала ми, даже май 2 пъти. Има жени, които обичат да ти губят времето. И имай на предвид, твоето внимание е все едно пари за една жена. Тоест, те цъфтят, когато са обкръжени с мъжкото внимание. Съответно, много често жените се регистрират в сайт на запознанства с цел само да пишат, без да имат никакво намерение изобщо да излизат с мъжете там. Те го правят, за да си повдигнат самооценка и да си помислят, че са вървежни. Даже съм имал моменти, в които аз буквално съм писал на профила, че не харесвам пълни жени, не излизам с тях. И една средно пълна ми писа, почна да ме засипва с комплименти, да ми засипва с някакви позитивни неща и се опитваше да ме изкарва просто на кафе. На мен ме стана любопитно, защото аз разбирам, че тя да го прави, за да се потвърди, нали, че ето, висок готин мъж е написал, че ни хареса пълни и дали ще успее да го спечеля с моето супер мега положително внимание. И аз викам, добре, я да видим. Тогава бях в София, съответно нямах много познати там. Викам, добре, давай, ще излезем, ще пием по едно кафе. И тя спря да ми пише веднага, защото в тази секунда, в която е получила това потвърждение от мен, че ако тя вложи това екстра усилие, тя може да спечели мъж като мен потенциално или поне да спи с мене, тя веднага си казва, добре, благодаря, окей, чао, продължавам напред. Разбираш ме. Така че жените, които само си пишат с теб безумно много време, те използват и съответно, ако ти се връзваш, това вече е твой проблем. Това, което можеш да направиш е, ако си размените 10-20 приказки, директно да я поканиш. Ако тя ти каже не мога, ще кажеш кажи ми когато можеш и чао. И ще си пише сама. Ако не ти пише, значи никога не го искала.